Изиждавам. Що са? Значи, взимаш рибата. Тураш я морска сол. Ама, разбрах какво ще е на сега, да не е само. Да, бе, 3 часа. Сега у нас си отвири вода. 3 часа. Вадиш я Тая вода от рибата си се отвирува. от рибата, след 3 часа вадиш гевгир. Тураш Да на си чеша. изцади. Да си измиваш я, солта не трябва да има повече. Ага, миеш след солта. Измиваш го, тураш я да се изцади, така да няма много вода, да може да го гевгиро. М. Се отцади, тураш я и доколко държи до там, нека цака като с оливото, до там с оцет. Да, залива оцет. Да, залива оцет, но няма нужда повече от. И 24 часа. Седи. Едно да сакото да сложиш утре по същото време. Да, утре къде са, къде е 5 санто. Вадиш, измиваш я пана студената вода, она вече се е стегнала. И преди това трябва да сложиш оливо да се препръжи. Ти си Препръжено олио, ама иначе как така? По един тиган. Тура го на печката и така с... Може и с кромитка, така само. Тура оно като почне да пака, значи е готово. Знаеш? Демек, все едно го слагаш олиото да се спръжи, все едно като за кюфтета, ама Да, бе. и го изсипиш орио. Нема, оставаш го да изтине. Студено трябва да е. Изтива, ти през това време нареждаш, оставаш като изтине, тураш едно-две речета, тураш да фино влиш черен пипер, пари риба доколко имаш. И трябва да залие, трябва да е отгоре. Трябва да е залина соли. А тук след това... Това съм здробил 2-3 маслини, имаше такива бесенки там да видиш, оке стана. Ние викам му да рецепта да Не, това си мой изгъз. да фино влез, викаш и черен пипер. Само това. Оно си е по-малко оцет, соус. Ти знаеш, че едно време, като съм купувал, аз много обичам тази пущина, все ми се струва, че вътре има нещо, разнета краставичка или кромит нещо. Ами, може си, аз съм турил те, пробах с 2-3 маслини. Може. Ама, по принцип, не знаеш рецептата. Не бе, това са ми казали, това правят, това маслините, аз си ги туря. А пък тия,